Имаме си вече работеща пералня. Всичко е вързано. Само болера остана. Тук дръжка, седалка, да може да се седне, да се полива, седа си, лови се за дръжка са, става си. Добре. Добре стана. Бедало. Това е такова. Адакс. Парно. Електрическо. Туалетната. Това работи. Вече пробвах душа със студена вода. Но всичко действа. Само е това ще видя как трябва да го отпуша. Пуснахме една тестова пералня. Всичко работи точно. Да. Само остана. Тук ще сложим едно за тоалетна хартия и мисля още една дръжка да сложим. Не толкова голяма, но по-малка е тук. Да мога като става от кенефа да се лови за дръжката и да си става. Еми това е. Тук шкафчета. Сифони. Всичко монтира човека. Общо работа за всичко. Каквото беше останало за измазване. Мазилка, плочки, таван, под, монтажи, ВИК, всичко свързване. Човека взе 1250 лева. Много прилично. И много добре свършена работа. Това беше за сега от вода.